Здравейте хора! Аз съм Enderboss. Днес продължаваме с Skywars. Обаче днес ще се стъщил пак. Не успях, хора, да си взема това, което трябваше. Кито. Той го чува, не е глух. Майко, как бъгна? Прес. Знаете ли, хора? Включвам си ресурс пада. Pro Killers Units. 965 победи. Много победи. 131 точки. Майко. Мистер Гос Геймър 2705 кила. Майко, това много е. DJ Stone 2708 кила. Pro Killer 17 3370 кила. Minecraft Shockers така толкова кила. Това кила, това са много добре. Как може да събере 131 точно? Мислете ми. Значи, хора, продължаваме за Skywars. Не! О, май. Вау, вау. Yeah. Почваме долу. То че виждам къстата, защото си искам. Преди ще стигне, че се вървам. Раз, 4. Така, хора, това ще бъде краткото видео, защото лаги ми и се ядосах. Освен лайкните и тук някакъв рандъм пич. Пичага. Ей, пичага. Харесайте клипа. Ако не ви е харесал, дайте лайк. Обаче просто не дейте.
Ако искате, давайте, ако не искате, идете. Не съм аз по избора. Никой не карам да се да лайква на мене, нищо. И добре. Това беше от мен и чао!